Беше тихо и спокойно и бедно. А отдолу лежеше цяло богатство, което трябваше да се извади и даде на хора. И в това кътче на родовите по поречието на Ерма река закипя нов живот, с миризмата на бензин и с грохота на труда и със себеотрицанието на строителите. Първи дойдоха геолозите и те са още тук. Те няма да се отидат, докато не разкрият цялото богатство на този беден миналото край. А съветската сонда прониква дълбоко в земните недра и после разказва за тайните им на тези, които разбират нейния език. Свистенето на сондите и грохота на експлозиите достигат и до тях. Отива си едно минало, което те мислеха за вечно, от Бога дадено. На пръв поглед тук няма промяна. От край време прочутият тютюн Джебел Басна се отглеждал от трудолюбивата родопчетка. Сега обаче той се отглежда колективно и трудът им не е ограбван от никого. Ето част от плодовете на този труд. Новите къщи в село Ерма река никнат като гъби след дъжд. Някои от по-старите познават минорската работа в миналото с кирка и лопата. Сабриханче под Златоград започна да работи тук като трудовак и остана, защото тази руда стана негова. В нея има олово, цинк, мед и бъдеще за него, за неговия брат Ешер и за всички, които слязоха от селата и получиха нови професии. Построиха и флотационната фабрика и тя се включи вече към новите мощности на нашата цветна металургия.
Голяма заслуга за промените в този край имат славните трудоваци. Сега те завършват работата по хвостохранилището. В него ще се прочистват отпадъчните води от експлоатацията и Ерма река ще продължи да тече бистра и няма да трови нито рибите, нито